го бута Робрейк има от Сашо. Виктор тръгва налага и хваща Сашо. Опита се да го направи. Ето да го направи копие. Джими бута Сашо. И има смяна. Това е Сашо, това е коментатора. Аз съм коментатора. Има Робрейк от Джими. Скачане. Виж, нека да грешка правда тъпката. Ама ще напишете грешка грешка. Христо, макар да... Чакай, че Христо има дъвка, но това не стане голямо. Христо, трябва да грешка ли? Продължавайте. И той му дара до циката. И Джими още ти път го удря. Излиза го. Но и се тръкаля и има Робрейк. Джими оправи мъжка под вратичката. Захваща го, прави си хватка и Ицо го... Джими го тушира. Ицо се вдига. Но още... Добре. Да. И Виктор му скача. Виктор, Ицо не си да предава. Виктор го налага с стокати, но Ицо не се предава. Той продължава, скача. И Виктор прави дешифратор на Ицо. Робрейк. И се опитва да направи МТ. Има Робрейк. Добре. Брой, бе! Има Робрейк. Виктор става, налага го стокати. Но Ицо не се предава и му прави МТ. И Сашо влиза. Почва да налага Виктор. И му прави невероятна тъпа хватка. Какво правеше? Робрейк. И това е невероятен ритник. Музика по вратичката. Има смяна. Започва да налага. Прави невероятната четворка. Робрейк. И Джим му скаже музика по вратичката. Карай сега. И сега бъдат... Имитираш просто, Да. Така, имитираш и това. Така, виж как. Имитация правиш. Но Джими нещо му става. Съдя, рапе, више. И сега има смяна Робрейк. Джими нещо става с Джими. Джими се ядоса и му скача на гърба. Ние сме потатъчетата срещу... Вие какво отложите? Кой вър се вие? Не бе, как се казвате? Имитираш точно така. Двубоят се разделя срещу ампутаторщата и невероятните двойки. Джими започва да налага Джими. Два така, три. 5 минути. Туширай някой да туширите са. Някой да тушира.